Поредна нова фигура в управлението на ЦСКА. Червените обявиха Радослав Златков за изпълнителен директор. В съобщението им се казва още, че Филип Филипов ще отговаря за спортно-техническата част, а Стоян Орманджиев ще се занимава с административната дейност. Златков, който има 25-годишен международен опит като менеджер в различни икономически сектори, ще представи визията си за управление на пресконференция след две седмици.